Сега за нещо много полезно ще си говорим. Дали спането върху матраци, изработени с най-новите и модерните технологии, всъщност е полезно и дали не се оказва, че дюшеците, завивките, в които има бабината вълна от едно време, са много по-полезни. Затова ще си говорим с експерта по ръчно направени вълнени артикули Росица Петрова. Здравей, добре дошла. Благодаря. Много ми е приятно. Я да видя. Неща имаме доста наоколо. Ще ми разказваш сега и бебешки, и за големи. Но първо да кажем, че един личен проблем в семейството ти те кара да се замислиш за средата, в която живеем, за това, с което сте заобиколени вие в дома си и да вземеш решение да промениш нещата. Разкажи ми, маничко. Стана преди 11 години, когато бях бременна с сина ми. Като всяка жена от този етап на живота си, поисках да направя дома ми възможно най-чист, удобен и уютен за новороденото. Той е бил такъв, направила си ремонт. Да, така е. И като за целта вярвах, че трябва да използвам най-модерните и най-съвременни мебели, материали и продукти, за да се справя възможно най-добре. Но именно начина, по който направих тогава ремонта ни, считам за една от най-големите си грешки. Защо? Какво направи? Изхвърлих старата си дървена кухня и замених с нова, направена от МДФ плоскости, лъскави, модерни. Да. Махнах дървеният паркет, сложих ламинат, изхвърлих стария диван, купих нов, изхвърлих стария матрак, купих нов, с 7 зони на ортопедичност и няколко нови технологии вложени в него. И направи едно модерно жилище. Едно модерно жилище, готово да посрещне бебето. Да, и считах, че съм се справила възможно най-добре. Но това, което забелязах още с влизането ни от родилния дом в дома, е, че синът ми започна да спи с отворена уста, не дишаше чисто и това така и не отмина. В следващите години на 2, на 3 боледуваше много често от винаги едно и също. Запушен нос, възпалено гърло и бронхиолити. Да. Един след друг. И винаги при консултации с лекар му изписваха и антиалергични лекарства. Да. И това точно ме накара да започна да чета и да търся каква може да е причината. Защо това се случва при едно дете, което е гледано възможно най-чисто. Тогава вече бях информирана за чистата храна, за разликата от това, което може да купим в състава и какво трябва да изберем. Така че считах, че не е от храната, не вярвах да е от средата и не можех да допусна къде е грешката. Докато един ден не попаднах на една статия, за съжаление не на български, която се споменаваше нещо като летливи органични съединения. Никога преди не бях чувала за това. Но се задълбочих и това, ако мога да посъветвам твоите зрители, е да прочитат повече за тях и да се информират. Летливите органични съединения, за съжаление на български, пак няма да намерите никаква информация, но който ползва английски може да намери изобилие. Това са вложените във всички буи, лепила, съединения, които с времето, с години се изпаряват и то при обикновена стайна температура. Не са необходими някакви специални условия. Ще да ти кажа, добре, дето летливи, самото име подсказва, че много бързо се случват. Ако сме направили такъв ремонт, за какъвто ти говориш, ползвали сме лакове, боядисвали сме, не се ли изпаряват бързо тези вредни вещества и след то понякога и спира да мирише. Минава малко време след ремонта, вече спира да ни мирише на бои, на лакове, на латекс и всичко е наред. Първо, не всички летливи органични съединения имат миризма. Второ, нашият нос свиква. Вие, когато влезете обикновено в дома си, много често забелязваме, въздухът е спарен, имате нужда да проветрите. Но това не се случва в едно жилище, което няма тази химия, не се излъчват тези токсини. Мога да го кажа от опит, защото в последствие се преместихме в друго и сега, когато вляза в жилището, то мирише на свежо. Преди винаги имах нужда, когато вляза в дома си, дори вече 5 години бяха минали, да отворя прозорците и да сменя въздуха. Усещаше се тази миризма. Защо ми го кажеш? Аз постоянно проветрявам. Дали подсъзнателно усещам нещо, че ми мириш и имам нужда да проветрявам? Не знам. Не знам. Не, то винаги човек трябва да проветрява. Това е важно да се прави във всеки дом. Може да не е това, но ако имате мебели от МДФ направени, то всички съвременни мебели се правят вече с МДФ или ПДЧ плоскости. Ако имате ламинат, ако имате тапецирани мебели, във всички тях съществува синтетика, съществуват петролни продукти, съществуват лепила, дори в
самите МДФ плоскости, те са направени от ситни дървесни частици, слепени с лепило. А лепилото съдържа формалдехид. Какво направи ти? Преместихте се в ново жилище? Ами да, след като установих, че средата, която съм създала, е всъщност възможно най-лошата за едно новородено същество, взех радикално решение и напуснахме старото жилище, взехме ново и го изчистихме до основи от всичко старо, мазилки, настилки и направихме ремонт. Усети ли веднага промяна при детето? Ами, още с първата нощ, която влезе. Първата нощ той спа без да хърка, без да съмти и с затворен уста. Защо? Какво направи в този ремонт? Пак си направила ремонт, така или иначе, както и в предишното жилище? Изборът ми беше различен. Начинът, по който гледам на мебелите, материалите и продуктите, които влагаме в дома ми е различен. Вече не ми е важно да е модерно, да е възможно най-високо технологично и най-лъскаво. Това, което искам е да прочета състава и да видя от какво е направено. Тоест, в дома ми има само масивно дърво, няма никъде използвано лепило, няма полиуретанова пяна, няма нищо какви тапицирани мебели, така че всичко е натурално и чисто. Така, казвайки, тъй като говорим бои лак, основно латекс, всъщност обръщаш специално внимание и на текстила в дома. Айде сега идваме към един диван тук, който искам да спорим с теб, нека така кажем, за да видим какво има вътре и това ли си открила ти в твоите дивани? Ами, да. Няма как да намерим друг диван. Как добре, чакай. Да. И това е донапрен. В всички тапицирани мебели меката част е изработена от донапрен. Донапренът е петролен продукт. Твърдата част, конструкцията е направена... но долу конструкцията е също възможно... Ще видим ли? Чакай сега. Малко се вижда. В случай е дърво, масивно, но ако имаме плоскост, тя ще бъде от ПДЧ или МДФ. Да. Но да, тук омекотяването, както и тук е винаги от донапрен. Така. А донапренът е петролен продукт и той с годините се изпарява, също както и полиуретановата пяна. Искам аз да погледна наистина, защото, тук казваш, имаме дърво до някъде добре, но всичко отгоре е донапрен, така че какво като има дърво? Ето тук, когато има голяма плоскост, вероятно, че ще бъде... Тук не мога да стигна до нея, Или гърба, където има голямо, защото масивното дърво не може... усещам на пипане, май. Пипни така да видиш, като... и е гладко, и е абсолютно гладко, но там няма как да стигнем. Но дори да имаме, ето тук, да речем, има в тази конструкция дърво. Факт е, че отгоре има донапрен. Да, тази цялата повърхност донапрен, тя излъчва тези летливи органични вещества и ние ги дишаме във въздуха в домовете си. Полиуретановата пяна, например, която е разновидност на донапрен, също петролен продукт, един матрак е изследвано, че един матрак за 10 години губи 50% от теглото си по този начин, с изпарение във въздуха. 50% от теглото си за 10 години. Имам един много тежък матрак в детската, има шанс да стане по-лек. Ние го издишваме всичко това. Точно тези летливи органични съединения предизвикват при нас раздразнен нос, хрема, сухо гърло, възпалено гърло, проблеми с дишането. Всички тези симптоми идват от това. Казваш много често точно в леглото ми се запушва носа. Когато съм. Да, защото ние прекарваме 1/3 от живота си в сън. И когато спим, ние сме плътно прилепнали до матрака и е много важно какъв е той. Аз съм, защото махам и възглавницата, така че съвсем... то важно и възглавницата с какъв състав. Добре, кои са... Чухме за донапрена, но ще ми кажеш, кои са другите нездравословни пълнежи според теб. И след това, разбира се, ще си говорим за... Ето това искам да взема, той е кош хубав, за бабината вълна, която отново е на мода. И така с Росица си говорим за текстила в дома ни, колко вреден може да е, някои матраци са направени по най-съвременните технологии и обратното, ето тази вълна, която са ползвали нашите баби в домовете си, колко може да ни спести проблеми с здравето. Сега тук сме готови да напълним една възглавница, нали така? Тя е за дивана и можем да видим как може всеки да си направи подмяната от синтетичен към естествен пълнеж. Това, което с теб направихме, да махнем този донапрен.
и да направим Взимаме пълнеж си малко вълна. с вълна. Специална ли е някаква или просто вълна? А не, това е изпрана вълна. Да. Изпрана и разчепка на вълна. Това винаги Добре. така се ползва по този вид. И Ами, взимаме и почваме да пълним. така. Опитваме се Имаме да го си правим. експерт по пълненето. Опитваме се да го правим равномерно, но дали да не успеем да го направим равномерно, има се начин това да се постигне. Има една бухалка, ако имате бейсболна или някаква друга пръчка. Просто след бухалка. като се напълни, Има и по-дебели точилки, може с нея. може и с нея. Добре. След като се напълни, се затваря. Ние сме сложили цип, за да е по-бързо и лесно, но Добре. всеки може и на ръка да Да. се зашие Така. отвора, през който слага вълната. И се започва един хубав бой. Бой? Бой с възглавници ли ще правим? Не, бой по-възглавници. Бой по-възглавници. Добре, тази май много изтумбихме, или не? Не е много. Ние сме точно сметнали колко е необходимо. Така ли? Да, за да може след това да не се... Много хора казват, че вълнените матраци стават тънки, плоски, Ама това ще да те се. попитам, защо вълна, за качеството на вълната, защото тя наистина се степва, не е ли така? Спарва. Не, нито се степва, нито се спарва. Вълната е изолатор. Тя се използва и в строителството в момента. Трябва да сложим цялото и след това ще го бием, нали? Да, Защото точно. иначе е рехаво. Добре. И, Така, и? използва се в строителството като изолация. През зимата тя държи топло тялото ни, а лятото го изолира от горшината и го държи хладно. Бедуините носят вълнени дрехи. Така че... И потурите на прадядовците ни са били вълнени и лятото. И лятото, и зимата, да. Така че тя е изолатор. Това е едно от основните й качества. Това, че се степва, това е, например, ако видиш този матрак направен отвън, той има тази лека подотина и лека пухковост. Но след като започнете да го ползвате, ще постигнете ето това. Да, леко ще следва. Когато е добре напълнен. Ако е малко напълнен, тогава може би може да стане много празен, да го почувствате празен, но ако е достатъчен пълнежа... А това е за бебе, нали? Това е за бебе, да. Това всичко си направила в дома си, когато сте се преместили, съобразено с всичко, което има пълнеж, той може да бъде сменен с вълна. И възглавницата ли е вълна? И с възглавницата. Чакай, ще се наложи да легна до седя. Няма нищо. Настъпвай ме. Аз така комфортно съм се настанила, че ме настъпва и не ми е проблем. Наистина е удобно. Какво почна сега? Почна ли боя? Започва се. Чакай, ще трябва да стана за боя. Тая част ми е интересна. Да. Много време ли се прави това, Руси? Не, но трябва да сме малко на разстояние, за да му дадем възможност за размах. Давай. Хайде, Али, гал. Той удря и намества по някакъв начин. Опитва се да разпредели, макар че сега внимава да не приложи всичката си сила, но е хубаво с всичка сила да... Така ли? Да избухаме. Как? Дай си избухай с всичка сила. Да. Вдига се малко Това са финните частици вълнени, които, понеже при разчепването тя се надробява и това са финните парченца, които излизат от плътта. Какво ще прави сега с това? За да не се размества вълната, когато сядаме и да не започне тя да отива и да прави още малко трябва да я побием, според мен. Чакай, аз да ударя един-два пъти сега. С всичка сила, Гал. Ето това е. Добра ли съм? Аз съм родена да бия вълна. Антистрес терапия. Тук малко бабунесто ми стои. Да. Така че нали? Тя се уби и във всички посоки. Може да се удра и така, и от другата страна. Докато се разпредели абсолютно равномерно. Добре. Да му дадем малко спокойствие, че може да удра нищо, че е на екран. Сега ще ши. Добре ако изберем една възглавничка от Memory Piana, няма ли да е също добър вариант вместо вълна? Memory Piana-та отново всеки човек може да потърси информация за този материал. На български ще излезе, ако потърсите дори в Уикипедия едно, ако отворите на английски ще прочетете коренно различна информация. Съветвам всеки да потърси английската версия на Уикипедия и да прочете за Memory Piana-та. Там са цитирани и дори научни изследвания, в които се доказва, че тя е опасна за здравето, не бива да се излага човек на дълъг контакт с нея.
и за всички ефекти, които може да постигне върху Роси, здравето. питам те, защото се си мисля, че новите технологии са съобразени и с здравето ни. И колкото по-ново и модерно нещо, толкова по-погледнато от всевъзможни страни. Така си мисля. Логиката ти е абсолютно правилна. За съжаление, индустрията има други цели. Нейната цел не е да ни направи по-здраве, а да вземе възможно най-ефтиния, лек материал и да ни го продаде възможно най-скъпо. Много обичам това как капитониране ли? Капитониране, да. Много ми харесва. Да. И видях го в дюшека. Да. Много хубаво изглежда. Дай да погледна какво. А това какво е? Това е вълнена вата, която... Вълнените влакна просто минават през една машина. По някакъв начин. През една машина с игли и се оформя под формата на този слой, вата. И тогава под този вид вече ние може да използваме за тапицери, на дивани или мека мебел, т.е. за корпусната част да обличаме. А вместо пухена завивка да си направим такава или не е добър вариант? Точно, вместо пухена завивка просто се слага плат. Това ли е такава? Това е точно такава. Да, и отново е мината на машина, както се минават и другите пухени завивки, за да се придържа вълната на място, т.е. да не се размества това искаш да кажеш, плата. Да. Много приятно. Може да бъде с различна дебелина ватата. Тук е много равномерно, може би точно защото ватата е пресована, вече самата тя е много равномерна. Да. Така, я чакай само да погледна. Ето тук за бебе, за повиване. Тук също ли дюшечето бебешкото е? Това е детско матраче, да. Може да бъде във всеки размер или форма. Възглавница за кърмене, завивка за дете, за пейки, възглавница декоративни. Дори всеки може да си купи от всеки магазин кълъвка и просто да я напълни с вълна и да затвори сипа. Роси, наистина ти благодаря много. Освен, че беше интересно, ние като предаване сме ориентирани много към природата, към позабравените неща, които се оказват много по-полезни от някои съвременни и модерни. Така че благодаря ти, че ни показа ето това. Баба ми има един много хубав юрган, много пъстър с вълна, който е захвърлен някъде на тавана. Ще го взема и ще си го ползвам. Да, наистина. Наистина и сигурно във всяка бабина къща има такива, всички така знаят, че имаме. които можем да си ползваме. Благодаря ти. И аз благодаря.